Да. Значи ще има това, това и това. Ще да ставим Bashwatch Tower. И то Watch Tower... Ей, човек! Мога да направим Glowstone отгоре, сещи се. Да бе, точно, сещи се, ще ориентираме. Рара, ще го направим, това ще ползваме Glowstone. Това ще е хубаво, това ще е яко. Че имаме много Glowstone, защото в Nether сме били на 300 пъти, бъд. Сега па си изхвърлих дървото, брат, майка му ще е. Между другото, като удариме 50 епизода, ще пусна World за Download. А вече... Значи това да се очаква след поне минимум 5 години. Не, ще го пусна вече за Download, защото... Имам предвид, че то докато се стигне до тия 50, ще минат пати времето. Колко да? Общото ние за един ден правим около 6 епизода, така че... Ми качвате един в месец. Не, качваме всеки. Ние още не сме почнали да ги качваме, бой. Вие събирате? Не, сега събираме това... Ще ти обясним. Значи ние вече направихме 6 епизода, които още не сме ги качили. И сега ще съберем около 20 епизода. И ще ги качиме тия 20 епизода, примерно ли 30 епизода. И ще ги направим всеки ден да се качат тия епизоди от 10 часа сутринта. И също хората ще имат цял месец да гледат някакви клипа. Всеки ден. Сеш се? Аз ще качам по два. Аз ще качвам по два, сеш се. Nice. Ще имаме. Не, смисъл, няма качвам два Майнкрафт, два епизода. Ще качвам по два на ден, човек. Що по два на ден, но? Не, смисъл, няма са два на ден, но... Едресиския джел, човек. Да, бе, сеш се, ще има някои пъти, че качвам по два на ден. Стига, нали така? Ще отивам скеджуал. Не бе, не за епизодите, бе, човек. А имаш предвид за допълнителните неща? За моите си цигани, да. А, да, така, да, така, окей. Така че повече контент за вас, пичове. И между другото, ще играме с фенове. Едното нещо ти искам да кажа. Другото нещо ти искам да кажа е, ако имате някакви идеи, какво да строим това, онова, някакъв арт или нещо такова, нещо, което искате да видите. Ако е така просто, ще влезна в скрин мод. И ако имате някаква идея, какво да сложим, примерно е там. Къде там е, бе? Е тука. Че е показвам в момента. Те това след много време ще го отговорят, така че... очаквайте го това някъде към 30 епизод да го видите. Какво очаквате да... Те, че не мисля, бе. Каквото искате. Да, след много епизода ще видите каквото сте поискали, ние ще го построим там. Да. Защото ние трябва да снимем още 20-тина преди да почнем. И ще почнем от сезон 2. И аз знаеш какво ще направят? Ще ходиш си оправя Nether фермата, защото вече... Че сега знаеш, ще го правя, брат, ме забрех, хубаваш, нещо беше много бързо. Nether фермата ми не работи. Трябва ми още една кофа, обаче. Не, също ще си взема доста кофи. Не, не ще го правя. А, не, брат. Гинко прим. Аха, стих се кошава, брат, ще застана тук на моето място и снимам къща. Ето, аз като ти казах, гинко прим. Тъмнел. Ага, цак. Аз къде се замисля, няма смисъл сега ги правя там, нали, защото просто мога влезна в синглплеера ми. Си нацъкам там. О, Nether Ward, тук е много як, някакъв лилав. Найс. Готин е Nether Ward. Чек, аз викам след малко, приключим, като излезеш от Nether, съм събрем на едно място. Да, е, споко. Са гушна ме едно обаво. Не, това е много гейско. Аз си намажам сметанка между буските на газа. Копирайте в 2014, приморството. Директно там където. Уууу! Ей, монката е жалък. Монката е жалък. Магазина му е малък. Също не е малък. Малък е? Не е толкова малък. Не е някакъв голям. Абе, мани ти. И няма джойнт с него, няма бонг. Ма се тъпи магазин. Е, защото е българска къщата. Че е наш кога, разкажем за наргиле шопа там, да? Това се 420 шопа. Преди да приключим, искаш ли? Е, давай. Е, иначе, решили сме такива, тъпо ние сме решили да си вземем наргиле. И нали, бяхме минали през някакъв магазин, да видяхме, че продават наргилета там. Аз взех 2 лева между другото. На центъра. Да, няма проблем, смисъл, ние за мен изиво си го взехме там с другите неща и... Обаче мади пак, да. Е, сега ти ги даде колкото е така също, защото... Да, защото имах ресто от чантичката на Джон Сина също.
И още да похарчихме 100 нещо лея само за това. Та, отиваме там, нали, виждаме го магазина. И само човек, аз първото нещо, което виждам, човек, въобще не ми пука за наргилета. Само гледам една редичка, яко наредени бонгове, човек. Само гледам улички, гледам гнусни майни, човек. И само, гледаш, отиваме там, нали, при това. И само, нали, то пита, какво искате, аз едно наргиле. Ако може там някакво вкуса си вземе, дайте ни там от тия в кутийките, нали. Дайте ни въглени от тия кръглите, те се палят автоматично. Какво ще... да, фолио имате ли? Ето се палят по-лесно. Фолио имате ли? Лесно се палят. Тих са. Колко половин час го палихте? Един ден. Един ден. Не, накрая го запалихме, ама беше с салфетка и... Сега ще разкажа. Ще го кажа. И така отиваме там, нали, купуваме си наргиле с плодове, с... такова, с въглени, с фолио, човек, с всичко. И по-мене се оглеждам назад и само гледам бонга, човек. Ма някакъв много красив с джонче, сеща. Си към бата, ще пушим джонче от това, или поне тютюн ще пушим, не ще пушим от това. Не ще пушим от това, да бонг, човек, ще го взема и така поне за сеща, го имам. И то, нали, давам му бонга и то някакъв такъв ме поглежда. И аз му викам, аз така за спомен да си го имам, не че нещо, нали, ще пушиме от него. И то някакъв, нали, такъв се хили човек. И взехме ги, покричихме 100 лева, гаш на другия ден отиваме там. Ма пак същия пич. И викам, колко струва лолата с грайндера, ако не знаете какво е грайндер, нали? Тя такова, такова си слагаш тревата вътре и гумеляш. А лолата, нали, слагаш тревата и го пушиш. Да. И... и нали, вика, какво ще искаш? Аз, нали, викам, нали, колко струва там грайндера с лолата? Той вика там 7-8 лева. Аз викам, и дай не така, нали, за спомен да имам, не че нещо, нали, пак ще пушиме. Просто така, случайно. И той вика, добре. И нали, да, уличката с още грайндера, но си го пазва много як. И взехме си лола и грайндер и направо се разгубихме, човек. И Иво откъв, тръгваме да анбоксваме, нали, бонга и това. И наргилето. И анбоксваме наргилето и Иво вика, човек, това е бонга. Ние вече се напушихме, човек. Ние вече не знаехме кое е бонга и кое е наргилето. В смисъл, аз ги различахме, Иво не, човек. И си мисля, че наргилета бонга през цялото време, докато не ги сгубих, човек. И да, беше доста фан. Иво се опитваше да... докато аз и Влади седяхме, аз се бях напушил много на копале, човек. И да, си чувахме такива, нали, на леглата. Иво се опитваше някъде 4-5 часа да сгубя тъпото наргиле, човек. И накрая вика, нещо си мърмори там, вика, леле, колко ли трябва да си тъп да сложиш наргилето в хладилника, някакъв такъв понорен и поглежда умно. И взима наргилето и тръгва го слага в хладилника, човек. И накрая с салфетка, нали, слага салфетка върху наргилето, вика, ще запаля салфетката, ще запали въгляна и ще може да, нали, да си пушиме. И Ваня му вика, ти си глупак, бе, човек. Нали, пали го. Иво го пали, нали, такова. И само, нали, аз си дърпам много малко, човек. И излиза дим, аз не, въобще не го глътнах се, само много малко, човек. Така в статъм колко го влезе. Въобще не усетих, нали, колко е токсично. Иво вика, аз не съм глупак, бе! И така вземи наргилето от ръцете и само... И само, нали, събра го цялото, седи 2 секунди, само по-ръ... И такъв отиде да повръща в банята, човек, направо. Аз през това време съм на земята и се търкалям от смях. Ние се разглобихме с Влади през това време, просто се разнесахме, човек. И той го се върши някакъв такъв и вика, еми, мате, аре да не го правим вече със салфетки, а? Ама поне един път... Това се прави със салфетка. Ама един път го запалихме между другото, нали? Само ви се похваля, един път пушихме. Е, да, един път, да. Пушихме един път. От тъпото на един. Да, е тихо са, човек, тихо е. Отихме в едно кафене, защото, нали, не можахме да запалим нашите наргиле. Не, запалихме го, много малко дим пускаше. Запалихме го, ама не беше кое за какво и не се усещаше вкуса, нали, имаше вкус на салфетка. Да, на салфетка, Иво, мерси много, брат. Почина даваме на Иво се занимава, а преди това, нали, като си бяхме взели наргилето и, нали, вече сме се отказали аз и Бойват, защото си знаем, че просто трябва да отидем в някакъв някакво кафене или нещо такова, бате, да го надема на някой, той да си ни го запали, да не се занимаваме с глупости. Ма не, Иво цяла нощ, ние докато тръгваме да спиме, той се занимава с наргилето, там иска да го запали и вика, чек, решен съм да го запала, нали сеш? След така гледам го тъпо ми викам, няма го запалиш, ей, сигурен си? Аз викам, няма да го запалиш, бате, той.
аре на вас. И такъв пак трайхард беше. И най-смешното е, че нали... Добре, бате, не си слушаш какво става, ти това не върчи обаче. Нали, вика, аре на бас. Аз викам ху. Е, нали, фащаме се на бас. Аз отивам някъде там до кенефа да пикам и нещо такова. Връщам се човек, гледам го как си е легнал. И нали, погръжам го и викам, какво стана, бе, той? Ай, ти отви си. И най-смешното, после отиваме, нали, на такова, на някакво наргиле такова кафенце. И викаме, дайте ни едно наргиленце, там поръчахме си някакви неща за пиене, снимахме се, имаме снимки във Facebook, това нова. И дали носи наргилето, вика, ако искате аз да ви го запаря или можете сами. И Иво, цитирам, е спокойно може и сами. Опитахме се 15-20 минути да го запалиме тъпото наргиле и накрая викнахме. И дори тя не успя да го запали, сигурно 10 минути най-накрая. И тя се опита 15-20 минути. Най-накрая взе нов въглен и успяхме да пушим наргиле, човек. Това беше цялата ни история с наргилето. Аре, приключваме с тази сесия, надявам се тия истории да са ви харесали. Ще разказваме още по-нато. Утре ще си довърша циганията и там кога го снимам. Абе, деме кутре за вас. Да, пичове, ако ви харесват тия клипове цигани истории, пишете долу и къде пията? Тука, е така. Аз ще изтана на мърт. Аре, thumbs up за Team Bobby. Извинявайте, ако не сме правили нищо смислено в епизода, поне говорихме интересни неща, да много са ви били интересни. Да, е като цяло е това, аре, чуване!